Как ще създадем една нормална среда за развитие на младите хора и да спрем с подобни истории? Като смениме управляващите и сложиме на тяхно място такива, които първо обичат децата, второ осъзнават ролята си като хора, които служат на това общество и които могат да се справят с тая задача. Нека защитим правото си на справедливост, защото държавата принадлежи на народа и народът трябва да си я вземе обратно. Българският народ се събуди, българският народ е на площада, не само в София и всички градове. Те повярваха отново, след 100 пъти лъгане, след най-различни партии, които обещаваха и нищо не правеха. Те отново са на площада, нямаме право да ги излъжеме още веднъж. Искам това да се случи на нашите българските, всичките деца. Те имат една родина, тя е България. Те трябва да отстояват интересите на своята родина тука, да си вземат правата в ръце. Много дълго време се е натрупвало негодованието от всичките схеми, които те разиграват, от наглото им поведение, което се набиваше в очите на всички, казвайки им: кои сте вие? И вие ли ще ни кажете? И ние диктуваме правилата на играта. Не, господа управляващи, получихте си заслуженото. И то от хора, от млади, които не може да посочите с пръст и да кажете: вие сте виновни, вие сте манипулирани, вие не сте разбрали, вие не сте чули. Не, вие сте тези, които не разбраха, вие сте тези, които не чухте гласа, вие сте тези, които не видяхте негодованието в очите на всички категории хора. Проверете дали по време на протеста част от младежите, които са били там, са били, защото са пожелани, или някои си изкарвали пари. В това поколение на зета трябва да измислиме нещо друго. Топане с крак, нещо различно. Джензитата да заповядат, да управляват, след като смятат, че тези не са добри. И пак стигаме до това нещо, което го имат едни маймунки в Африка, които преди да хапнат нещо си го слагат отзад, за да видят дали ще излезне. И ако видят, че е трудно да излезне, отказват се да го ядат. Да я малко изсмях. Точно тяхното неразбиране откъде идва проблема, защо ние излязохме на този протест, води до тяхното комично несправяне с него. Задавам въпроса: не е ли много трудно там? Има отговор: не е трудно, защото когато казваш истината, когато си честен със съвестта си, когато виждаш всички тези хора, които се надяват на теб, които ти вярват, които са ти изпратили там, за да защиташ тяхните интереси, когато видиш тези дечица, които искат да се снимат с тебе и казват: ние сме за вас, ние сме ви избрали и вие сте легитимна, не е трудно. С любов в сърцата, с надежда в бъдещето и с истината напред, и с мъдри хора, които могат да поведат тези хора в лицето на Ивелин Михайлов и всички наши колеги и всички хора тук. Мисля, че не е толкова трудно и е въпрос на кратко време да увлечем и другите 70% не гласуващи, не харесващи тези, които са на власт, да бъдат поведени, облечени и да се осмелят да застанат зад нас и обединени да смениме това правителство. Ние няма да успеем по този начин, по който те са тръгнали да ни разединяват постоянно за всичко. Не трябва да гледате телевизиите, не трябва да слушате новините, които ви подвеждат. Трябва да знаете, че България може да се спаси само от българите, от обикновените българи, тези, които са собствениците на земята, на децата, на водата. Те не бяха чували досега гласа на тези млади хора, а всички ние останали ще сме за тях и ще им помагаме, защото работят за тяхното бъдеще.